Здравейте, приятели! Аз съм Нико и в четвъртия епизод от Никос подкаст ще ви запозная с една вдъхновяваща ломчанка, единствен учен по рода си в България. Представям ви главен асистент доктор Снежана Видева от Института по микробиология Стефан Ангелов към Българската академия на науките. Здравей, Снежи! Радвам се, че прие поканата ми. Благодаря много и аз се радвам да те видя. От статии в медиите се запознах с кариерата ти, впечатли ме и затова бих искал да ти задам въпроси, за да разбера още подробности. Да започнем с детството ти. Как реши да учиш биология? Какво те заинтригува? Покрай обучението ми в една художествена паралелка, изучавах рисуване в основното образование. По време на това обучение имахме доста дълги пленери и доста съприкосновения с природата, която рисувахме. Може би тогава у мен възникне желание да изучавам тая природа. Не само да я рисувам и да я пресъздавам, но и да я изуча. И може би тогава се зароди това желание да специализирам биология, нали, в следващото си образование. Това ми беше така стимула, за да изучавам биология. Как реши да станеш микробиолог? В последващото си обучение, вече в университета, се запознах с много повече обширни организми, с цялата възможна биология, която се изучава. Всички организми, които можехме да видим и да пипнем, единствено микросвета се оказа, че не можем да го видим без специализирана апаратура. И оттам интереса, може би, към микроорганизмите за мен стана доста така по-осезаем. И тогава реших, че може би ще е добре да специализирам в този непознат свят. Ясно беше, че има още много какво да се изследва. Има много-много непознати микроорганизми в бъдеще, които могат да бъдат открити, и интереса ми беше вече доста прикован. И така реших да специализирам точно в микробиология, като в университета, където учех, възможностите бяха или да бъде в биотехнологична посока използването на тези микроорганизми, или в медицинска и хранителна. И аз избрах биотехнологичното изследване и такъв тип проучвания. И за това специализирах микробни биотехнологии. Се озовах след това и в допълнителна специализация вече, съвсем конкретно с микроорганизми. В какво се изразява работата на микробиолога? Работата на микробиолога е доста разнообразна. Микробиологът е този, който изучава този микросвят, за който ми беше и на мен много интересен. Микробиологът трябва да има знания, да има умения и да си служи с микроскоп, с различни други лабораторни апарати и цялата тази посуда, за да може да изучава микросвета. Работата на микробиолога е много обширна. Ако микробиологът изучава този свят от медицинска гледна точка, той трябва да докаже и да изолира микроорганизми, например, при медицински проби. Ако микробиологът е в посока хранителната промишленост, той също трябва да докаже наличието или липсата на определени микроорганизми в храни. Ако е в биотехнологична посока, микробиолога трябва да използва микробиологията като база, за да може да след това да покаже използването на микроорганизмите в полза на човека. Защото всяка биотехнология е в полза на човека. И по този начин тя е много разнообразна и интересна. Работата на микробиолога е свързана и с наличието на апарати, и с вземането на решения. След като получим един резултат, какво следва след това? Приключение или скука е работата в лаборатория? Разбира се, че е приключение. Особено в лабораторията, която е биотехнологична, може би това е по-вълнуващо.
и за мен, защото аз имам опити от лаборатория, която е в производство, микробиологична, но се оказва, че там нещата са по-рутинни и може би чак такива изненади не настъпват, докато в лабораторията, в която аз работя сега, тя е с биотехнологична насоченост и никога не знаем какъв резултат ще получим. Разработваме много години микробиологични проби, но никога не знаем резултата какъв ще бъде. Тоест, при нас винаги има този интерес и това чакане да се получи резултат, за да можем да вземем решение след това как да продължим с експеримента. Така че никога не знаем какво ще получим. Ние може да предполагаме, ние в някакви моменти правим прогнози, но никога не знаем какво ще се получи. Никога не знаем от пробите, които сме донесли и от Антарктика, какво ще има вътре. Ние не знаем и кога ще поникне. Дали ще поникне на 16-я ден или на 45-я. Всичкото това е ново и за нас е винаги интересно. Винаги. Просто няма никога да бъде скука. А как се рисуват картини с микроорганизми? Това също е част от нашата работа, но такава част, която служи и за забавление, не само сериозната наука. Ако човек има въображение и може би е изучавал рисуване в художествена паралелка малко повече, разбира се, и всеки човек, който има желание, може да се научи да рисува такива картини с съответните микроорганизми. Не е трудно. Наистина, мисля, че просто въображение и малко техника, нали, на ръката, това е достатъчно, за да се направят такива картини и да се съчетае науката с изкуството и просто да радва окото на хората, защото понякога, когато се говорят и когато в медиите се оповестяват различни заболявания, причинени от микроорганизми, сякаш хората имат не много положително отношение към микроорганизмите, защото знаят, че те са болестотворни, причиняват болести. Но всъщност не е така. Много голяма част от тях могат да ни бъдат полезни. И всъщност, когато ние рисуваме тези картини, разбира се, използваме непатогенни щамове, а микроорганизми. И е много лесно да се работи и да служат за забавления дори. Разбрах, че ръководиш единственото в България направление за биотехнологии на антарктически дрожди. Как насочи погледа си към ледения континент? Това насочване се случи от моя научен ръководител. Може преди близо 16-тина години тя ме въведе в този свят на антарктически микроорганизми. Показа ми техните възможности и след като тя се пенсионира, аз продължих това разработване, защото разбрах, че антарктическите микроорганизми имат много предимства пред тези, които са характерни за нашите ширини и можем да ги използваме в много насоки като част от нашия живот. Можем да ги използваме, разбира се, за добро, за да помагат на хората и разбрах, че в тях има голям потенциал. Затова насочването ми беше в началото от моя ръководител, когато започнах да разработвам специализирано на ми докторска дисертация в тази насока. И тя ми беше наистина много специализирана дисертацията с антарктически дрожди. Като след като приключих с тези изследвания, започнах подобни изследвания, пак с антарктически дрожди, но в други насоки, които да ни доведат до нови знания, как тези микроорганизми могат да бъдат в помощ на човека. И вече малко или много да направим някой практически, да се опитаме да направим практическо приложение. Как получи покана да участваш в експедицията до Антарктика? Желанието ми да разработвам това направление е обвързано винаги с финансиране за науката. В България науката се финансира чрез проектна дейност и се наложи да подам документи, да кандидатствам за такъв тип финансиране. Бях одобрена и по този начин, благодарение наистина на това финансиране,
можеше да се осъществи такава експедиция. Екипа от Българския антарктически институт и Центъра за полярни изследвания, когато направиха план и одобриха наистина тази кандидатура, се оказа, че мога да отида и да взема проби лично, тъй като до сега, до този момент, пробите ни ги бяха донесли от различни колеги от различни видове науки, но не микробиолози. Тоест, микробиологически пробите не бяха взимани, нали, по изискванията на микробиологията, така че специализирано успях да взема лично от Антарктика и след това до самия фризер в Пловдив. Като образци, които са абсолютно оригинални, както съм ги взела в Антарктика като проби. Поканата беше от професор Пимпирев, защото той е ръководителя на всички експедиции, той сформира и екипите. Какво изследвахте на Антарктида? Всеки от учените, който отива в Антарктика, разбира се, изследва своята част от науката. Нашата работа, или по-скоро моята работа по време на експедицията, беше да достигна до повече места, които са открити от сняг и лед, да открия тези места, да проследя къде има почвообразователен процес, не навсякъде има, а пробите, които аз искам да взема, са почвени проби, преобладаващо. Взех пера от пингвини. Мога да взема също така и от някой водоизточник, някое ново ледниково езеро, което се е образувало след топенето. Но основно търсих почвени проби, да огледам съседни заливи, не само около българската база местообитания, а да намерим възможност да пътуваме до определени заливи, които са в близост пак на остров Ливингстън, но до тях се достига с лодка и съответно специализирани екипи, които да ни заведат до там. Работата ми беше наистина да намеря такива места, откъдето може да се вземат проби и съответно да ги съхраня и да ги транспортирам после до България и да ги изследваме тук на място в лабораторията. Как микроорганизмите от Южния полюс могат да променят живота ни? Микроорганизмите, с които ние работим от Антарктика, са по-големи от бактерии. Те се наричат дрожди. Те са еукариоти, т.е. много се различават от бактериите. С тях е лесно да се работи. Те не са патогени, което още повече улеснява работата ни. И биха могли да бъдат използвани биотехнологично за различни приложения, с които могат да променят нашия живот. Някои от нашите изследвания са насочени към замяна на синтетични продукти, например в козметиката, с такива от природен произход и с вещества, които са произведени от тези микроорганизми дрожди. Така, например, успяхме да заменим преди години с наши изследвания един синтетичен емулгатор в козметични кремове и различни други продукти козметични, да го заменим с полимер, който се синтезира от тези антарктически дрожди. Тоест, можем да намерим приложение на природен продукт в козметиката, а дори в хранителната промишленост, ако се направи достатъчно изследвания, може да се намерят различни приложения. Друга част от изследванията ни всъщност бяха насочени към това тези микроорганизми да бъдат използвани за биосорбция на метали. Тоест, те да бъдат биосорбенти и да сорбират метали по повърхността си. Тоест, те да изпълняват ролята на една малка пречиствателна станция. Тоест, могат да очистват различни разтвори. Доказахме, че могат с нашите изследвания. Друго, с какво могат да бъдат полезни? Това е биомедицинската насоченост на нашите изследвания. Открихме, че някои от антарктическите дрожди съдържат
комплекс от вещества в техните екстракти, в тяхната клетка, които могат да унищожават ракови клетки. Тоест, те могат да имат една добра антиракова активност и в бъдеще, ако има достатъчно финансиране, биха могли тези екстракти да служат като лекарства или част от лекарства, или да бъдат инкорпорирани в такива лекарства, които да помогнат срещу различни заболявания при човека. Ние далеч не сме изследвали всичко, но ние сме направили само първи стъпки в това да видим имат ли такава приложимост. Разбира се, опитахме някои от конкретни молекули да приложим върху различни имунни клетки в миши модели. Тогава открихме също, че техни молекули, такива полизахаридни молекули, могат да имат ефект върху различни имунни клетки. А което означава, че отново биха могли да намерят биомедицинско приложение. И то може би в днешно време е едно от най-важните. Не, че екологичното не е важно, но има възможност да се разработват антарктическите дрожжи в различни посоки. И всъщност те са един много добър фундамент, за да се базира на тях определена наука. Много лесно се работи с тях. Липсата на патогенност е едно голямо предимство на тези дрожди. И някои от особеностите им, за да се получат в големи количества, също дават такива предимства. Това е лесно и е много интересно да се работи с тях. Успяхте ли да ловите и транспортирате до България ледената риба и други представители на антарктическия свят? Да. Разбира се, колегите ихтиолози се постараха, успяха да ловят риби. При първото транспортиране рибата не оцеля на кораба, защото имаше много голямо затопляне през екватора и тя не оцеля. Докато следващия втори експеримент беше успешен, да, успяха да ловят, да транспортират до България тази ледена риба и в момента тя живее в Природонаучния музей в Пловдив. И се чувства малко самотна, заради което тази година се планира да се ловят още риби и дори и други организми, които обитават Антарктическия океан. И вероятно рибата да има и компания в бъдеще, за да не е толкова сама в този 10-тонен аквариум, той е басейн. И по този начин да се обнови и тази експозиция на Природонаучния музей. Надяваме се да имат успех колегите, които ще отговарят за тази част от експедицията, за тази част от организмите, които трябва да пристигнат живи. Надяваме се да успеят и да има обновяване на експозицията в музея. Супер! Каква екипировка и подготовка са нужни за оцеляване? Екипировката е доста сериозна, като много важна част от нея са освен на връхните дрехи, освен на термобельото, очила, които да предпазват от УВ облъчването. Това също е нещо много важно, тъй като в Антарктика ултравиолетовите лъчи са повече, по-голяма сила, по-голям интензитет, отколкото в нашите ширини. Затова се налага, нали, освен слънцезащитните кремове, които ползваме задължително, да имаме такива очила с специални филтри. Целите сме опаковани, специализирани обувки са необходими, тъй като или се ходи по замразени ледници, върху сняг, върху лед, или там, където има разкрития, има огромни камъни, върху които ние трябва да стъпваме. Тоест, обувките трябва да са изключително устойчиви и удобни. А когато се налага да сме на лодка, тогава обличаме специализирани костюми, които са викинг костюм, който не пропуска вода. Задължително е с тях да бъдем. Те не са толкова удобни, но няма как. Такива са абсолютно строгите изисквания в онази среда, които всички спазваме.
Трудно се работи с такъв костюм, затова се налага да се обличаме, след това да се събличаме на терен, да си останем отдолу с нашата екипировка, да си завършим работата, след това отново да се обличаме, което отнема време, но няма как. Тези костюми също са защитни, така че е необходимо да бъдем с тях, когато се превозваме на вода. Там с какво се придвижвате? Когато пробите са ни в по-високите части на самия остров Ливингстън, над базата или в близост до базата, но все пак на по-високите части на острова, тогава използваме шини. Има няколко моторни шини, като съответно логистиците натоварват нас и инструментите, които ни трябват, и просто ни закарват до съответното място, за да разгледаме има ли разкрития, къде можем да вземем проби и ако има възможност да вземем. Ако няма, отиваме на друго място, отново с шините. Там оглеждаме местообитанията и където преценим, че можем да вземем, оттам се взема проби. След което, ако имаме възможност да използваме и лодка, дори в повечето случаи е необходимо, тъй като има заливи около българската база, но все пак отдалечени, където има пингвинарии и там е особено интересно да се вземат проби, защото в перата на пингвини просто открихме множество такива дрожди, микроорганизми, и знаем, че можем да открием и в пингвинариите много повече възможност има, тъй като там със сигурност има разкритие от сняг, със сигурност имат гнезда, където те гнездят, и там е по-голям шанса да намерим такива разкрития, за да вземем нашите проби. Затова ни е необходима лодка. В бъдеще се надяваме, че с българския кораб ще можем да достигаме и още по-далечни места, където само с лодка не може. Трябва да има първо кораб, след това от кораба да се пусне лодка вече за до самия бряг на съответния остров, който е извън остров Ливингстън, на другите острови, които вече така са в нашия обсек на интерес, защото през годините остров Ливингстън многократно сме взимали проби, можем вече да разширим търсенето си благодарение на кораба, да разширим нашето търсене на такива микроорганизми и на други съседни острови, които въобще не са проучвани до момента от микробиологична гледна точка. Остава ли ви свободно време на Антарктида? Аз съм участвала в една експедиция и моята група и времето, в което прекарахме там, беше изключително интензивно като работен процес. Почти сме нямали свободно време, тъй като работата и по поддръжка на базата, грижата за помещенията, в които живеем и всичко, не позволява да има много свободно време за работещите. Така че просто не сме имали. Вероятно има експедиции, в които интензитета на работата не е толкова, но в момента, в който аз бях там, бяхме много хора, течеше строеж, в който почти голяма част бяха ангажирани, и имаше много друга работа, която трябваше и ние да поемаме, освен и тази, която ние да съберем проби. Затова свободно време почти не ни е оставало. Трудно ли се оцелява в такива условия? Вероятно е трудно, обаче когато насреща имаме изключително добре обучени логистици, които се грижат за нас, не смятам, че чак толкова трудно. Има опасности, попадали сме в различни ситуации, в които няма как да се предвидят. Да, трудно се оцелява, но благодарение на екипа, който е сформиран от професор Пимпирев, мисля, че когато всеки си върши работата, няма чак такава опасност за самите работещи и за учените, или за логистиците, или за журналистите, които ни придружават понякога. Мисля, че благодарение на логистичния екип всичко е наред. Вземат се всички необходими мерки за оцеляване и за избягване на такива осложнени ситуации.
Затова е необходимо наистина добре обучени хора и ние имаме късмета наистина логистичния екип да е такъв. Кое беше най-страховитото ти преживяване по време на корабоплаването ви през протока Дрейк? Пролива Дрейк е доста опасно място. Чак страховито преживяване може би съм нямала, защото не смех да изляза на моменти навън, за да видя колко са високи вълните. Но може да се каже, че преминаването е трудно. И така, особено за човек, който има и морска болест, си е изпитание. Оказа се, че и аз имам. До този момент не знаех, но на такова особено място разбрах, че нали, когато имаме такова едно неразположение, преминаването е доста тежко и няма как да се избегне, няма къде да мине кораба, така че наистина единственото, което може да се направи, е може би да се избере по-добри климатични условия за преминаването, но преминаването винаги е изпитание, дори по-добри климатични, по-добра климатична обстановка. Просто пролива е такова място, където се слива двата океана. То никога не е абсолютно гладко за преминаване. Няма как. Трудно се преминава, но когато човек има такива цели, като науката, мисля, че може да премине и няколко пъти, ако трябва. Опозна ли животинския свят отблизо? До някъде. В Антарктика няма много разнообразен животински свят, даже доста беден. Като единствените животни, които ние виждаме, са пингвините и тюлените, и някои птици. Нямаме досег с тях, тъй като изискванията са доста строги и нямаме право да се доближаваме до тези животни. Нито да ги пипаме, нито да ги храним, това е изключено. Спазваме тези правила, затова успяхме само да ги наблюдаваме отстрани, малко така от разстояние. И можем да кажем, че те не се страхуват от нас, те са доста мили животни, пингвините особено са дори забавни, но за съжаление не можем да ги докоснем. Доколкото можехме, проследихме и как живеят и самите тюлени, но техният живот по-скоро е скучен, защото те само си лежат на брега. Така че от гледна точка на това слабо разнообразие, може да се каже, че пингвините са по-интересни за наблюдение. И дори ги проследявахме с камера, как вървят, как се клатушкат, как се къпят. Наблюдавахме дори в една ситуация, когато бяхме на лодка, наблюдавахме една редица от пингвини, които се бяха подредили много точно един до друг и се гмуркаха и изплуваха точно по едно и също време. Сякаш състав, който е режисиран. И беше много интересно и това да го наблюдаваме отстрани. Интересен е този непознат свят като цяло. Антарктика е много интересна, но трябва време, за да се опознае повече. Ние нямахме чак толкова. Надяваме се следващи пъти. Кои бяха най-ниската и най-високата температура, измерени по време на българската експедиция? Всичките наши експедиции през годините са се провеждали само когато в Антарктика е лято. А лятото там може да се каже, че от минус 10 градуса до около нулата, което са летни температури за Антарктика. За времето, в което ние сме били, може би в този диапазон са се движили температурите. Вятъра, който непрекъснато духа и с доста голяма сила на моменти, той е основната причина за големия студ. Вятъра, той никога не спира и да има моменти, в които е намалял, времето не става над нулата, нали, температурата не се вдига толкова, но вятъра дава допълнително усещане за още по-студено време. Така че, може би това е проблем по-скоро, вятъра, отколкото самата температура, защото в България също имаме такива температури, които за там наистина са летните температури, но над нулата мисля, че не се вдига никога. Нали, това е тяхното лято.
всъщност, така че през зимата пада много-много по-ниско от минус 20 градуса, много по-ниско. И тогава вече и ветровете са с поне 200 км в час, изключително бурни. Антарктическата зима там е тъмно почти през цялото време. Има само малки часове, в които се развиделява. И през цялото време е тъмно, ветрове, студ. И така, там не може да се работи през зимата, няма как. Така че само експедициите са ни само през лятото. Участвала ли си и в други експедиции? И ако да, какви? Не, до момента не съм участвала. Мисля, че антарктическите са ми достатъчно интересни. Все още за изучаване на антарктическия полуостров. Но мисля, че в бъдеще една арктическа експедиция също ми представлява интерес, тъй като онзи район също не съм изследвала като разнообразие от микроорганизми и ще ми бъде интересно в бъдеще да отида на експедиция в Арктика. Прочетох, че обновяваш и допълваш единствената в страната колекция от антарктически дрожди. Наистина ли е така? Тъй като ние сме единственото такова направление в България и в института, в който работя, института по микробиология на БАН, само тук, само в една лаборатория, която се намира в град Пловдив, само тук се разработват тези микроорганизми. Затова сме единствените. Наследството от научната ми ръководителка беше тази антарктическа колекция, започната от нея. И сега, през последните десетина години, аз я обновявам, поддържам и наистина допълвам с нови изолирани такива микроорганизми от тези нови антарктически проби. Как изглеждат тези микроорганизми? Ето, подготвила съм, тъй като съм в работен режим, мога да покажа как изглеждат тези антарктически микроорганизми, които са част от нашата антарктическа колекция, като тази колекция може би ще се окаже единствена в света. Защото почти много малко екипи работят такъв тип работа в света, като няма така големи създадени такива колекции антарктически дрожди. Затова и нашата продължаваме да я обновяваме, защото това е един генофонд, който може да се окаже наистина богатство за света. Тъй като не са изследвани и дори в нашата колекция не всичко е идентифицирано, не всичките дрожди сме успяли да идентифицираме, но ние просто ги съхраняваме и когато имаме финансирани възможност, разбира се, ги идентифицираме. Ето как изглеждат някои от тях. Те са с различен цвят. Много разнообразие имат и вариации в цветовете. Ето други. Супер. Да, имаме по-светли, не толкова тъмни, а по-скоро даже един от видовете е с по-розовеещ цвят, по-лилавеещ на моменти. Имаме жълтеникави дрожди, имаме най-различни. Това е едно голямо, така се каже, разнообразие като цвят. И надяваме се съответно да са и уникални, защото за всеки учен най-голям интерес би имало да намери нещо ново. Това търсиме, надяваме се сред тях да има и нови. А когато ги култивираме дълбочинно в колби, за да получим големи количества от тях, те изглеждат ето така. В колба, това е стерилна колба, с такава култура от антарктически дрожди. И когато правим някакви анализи, за да видим какво количество синтезират, колко, правим различни анализи и самата биомаса, когато я изсушим, която те произвеждат, изглежда ето по този начин, в тегловно стъкло, съответно, можем да видим такава изсушена биомаса от антарктическите дрожди. А когато пък анализираме
една тяхна извънклетъчна молекула, изсушена също, можем да видим как изглежда тя. Може би малко по-трудно се вижда, защото е по-прозрачно стъклото. Но ето тази част, която виждате изсушената, това е полимерна молекула, която ние изследваме като количество, а след това и като състав на самата полимерна молекула, за да можем да направим прогноза къде тази молекула може да намери приложение в нашата практика, да бъде полезна с нещо, нали, в нашето ежедневие. Сбъднала ли си детските си мечти? Детската ми мечта, или по-скоро тинейджерската, може би е била да бъда лекар, а и да помагам на хората, но не ме приеха да уча медицина и сега открих друг начин да помагам на хората и затова си мисля, че все пак съм сбъднала горе-долу тази мечта, като продължавам да работя за нея съответно. Надявам се наистина да има такъв продукт, който да бъде полезен за човека от тези изследвания. Какво би казало детето, което си била, на човека, който си днес? Може би детето би казал да продължавам да следвам тази насока и да работя в полза на хората. Може би това. Благодаря, че прия поканата ми и че се включи в моя подкаст. Беше много интересно. Пожелавам ти успех в настоящите и бъдещите ти проекти. Много благодаря. Надяваме се и ние на успех, защото имаме много идеи за осъществяване, за бъдеще и се надяваме да успеем. Приятели, това беше днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да го харесате с един палец нагоре и да се абонирате за канала с камбанката. Аз бях Нико. Чао! И до нови срещи!